Честит рожден ден, скъпа Глория! Бъди ни жива и здрава и все така да ни радваш, да ни дигаш настроението, като те виждаме да избухваме на макс. Нека все още дълги години да ни веселиш, да си ни жива и здрава и с нетърпение очакваме новите проекти. С обич, твоята заклета пенка Зози Амер. Честит рожден ден, Глория! Честити 30 години на сцената! Бъди жива и здрава! И живей живота така, че да се чувстваш щастлива и обичана. Твоя Цвети от София. Честит рожден ден, Глория! Пожелавам ти много здраве, много щастие, много късмет. Нека всяка твоя мечта се сбъдва с лекота. Обичам те, Стоян Димитров от Пазарджик. Честит рожден ден, Глория! Бъди много здрава, много щастлива и благословена. Твоят глас за нас е велика сила. Глас различен и запомнящ се. Нека всяка твоя нова песен бъде шедьовър и хит, както до сега. Благодарим за прекрасното отношение, винаги на твоето участие. Много те обичаме. От твоя истински верен фен и со добра в дълбоко. Глория, честит рожден ден, честит юбилей, честити 30 години на сцената, всичко най-най, да бъде жива и здрава и все така талантлива, позитивна, много успехи ти желая. Честит рожден ден, Глория! От все сърце ти желая здраве, вечно красив глас и ярка слава, дълголетие на сцената, море от фенове, усмивката ти никога да не слиза в лицето ти, нека всяка песен е хит, израснала съм с твоите песни от самото начало. Благодаря ти за всичко, за прекрасните песни, отношение към нас, феновете. Сърце, целувки, твоя Краси. Скъпа Глория, честит рожден ден! Пожелавам ти много щастие, много здраве, най-вече любов. Продължавай да твориш, да ни радваш с хубави песни. Обичам ти и до скоро! Честит рожден ден, мила моя любима Глория! Пожелавам ти да бъдеш жива и здрава, да правиш само хитове и винаги да има нови срещи с тебе. Обичам те, мила. Happy birthday to you! Честит рожден ден, прекрасна Глори! Бъди все така най-добрата, а ние верните фенове винаги и завинаги ще бъдем до теб. Обичам те! Честит рожден ден, Глория! Бъди жива и здрава, много щастлива, много обичана, винаги все така да ни радваш, винаги все така да ни изненадваш. Остани себе си, ти го можеш най-добре. Нямам търпение да се видим на концерта. Обичам те. До скоро! Честит рожден ден, Глория! Честит юбилей! Пожелавам ти здраве, пожелавам ти любов, пожелавам ти само красиви мигове, споделени с най-ценните хора за теб. Горд съм, че съм твой почитател вече над 30 години и така ще бъде до края. Обичам те. Митко Дуков. Честит рожден ден, Глория! Бъди жива, здрава, влюбена, успешна, удивителна. Музиката е твоето поприще, в което ти твориш толкова красиви текстове и мелодии. Аз истински се наслаждавам на тях. Остани си все така прекрасна и не спирай да ни радваш феновете. Обичам те. Честит рожден ден, Глория! Най-хубаво ти желая. Желам ти голямо творчество, дълголетие, на прекрасни хитове. Желавам ти да си все така готина и прекрасна, да живее здраве, да те радва твоето семейство, малката Галя, поздрави от мен, Рени, също от майка ми Юли, Галя Марна и нови срещи. Честит рожден ден, скъпа моя Глория! Пожелавам ти най-вече здраве. Все така да бъдеш успешна, защото който може си го може, а ти си го можеш най-добре. Обожавам те, благословя те и не знам още какво да кажа. Много съм развълнуван, обичам те много, бъди благословена. Твой вечен фен Жак Попов от Бургас. Глория, честит рожден ден!
Желая ти много здраве, щастие и благополучие. Любов, пари и много приятели. Другото си го знаеш. 30 години любов, 30 години музика, 30 години приятелство. На здраве! Честит рожден ден, Глория! Честити 30 години на сцена! Пожелавам ти много здраве, щастие, късмет и много професионални успехи. Поздрави, Митко Йорданов! Здравей, Глория! Честит рожден ден! Пожелавам ти да бъдеш жива и здрава, много щастлива и обичана. Пожелавам, че няма много да на отделение с теб, но че бъде едно страхотно невероятно изживяване. Продължавай се така същия дух да твориш, да създаваш невероятни песни, само напред и нагоре. Знаеш, че ти го можеш и винаги си на върха. Винаги вечно твой верен фен, Милен Драндал. Скъпа Глория, честит рожден ден! Пожелавам ти здраве, щастие, сили, успехи, успехи и пак успехи. Завинаги твой верен фен от 1994 година до безкрайност. Николай Кунчев. Весел, благословен и щастлив празник. Обичам те. Честит рожден ден, Глория! Пожелавам ти много здраве, щастие, любов, късмет и много успехи за напред. Честит рожден ден, Глория! Бъди жива и здрава. Продължавай да ни радваш с твоите песни, които ние много обичаме.